2020 е много специална, не само по цифровото си изражение. Това е последната година на грубо материалния свят на 200 годишната програма, в която двете определящи планети, Сатурн и Плутон, работиха върху трите материални знака на зодиака. От декември тази година те влизат в ерата на Водолея и всъщност първият етап от ерата на Водолея, 200 години в трите знака на въздуха, вече идват. Това е новата реалност, която още не знаем как ще се базира, но стария свят, в който живеем сега, много бързо, пред очите ни, ще се преобрази и промени. Затова и нещата, които сега стават с нас и как да се отнесем към промяната, ще поговорим. Поне от 2-3 века за гибел, за край на човешкия род, фактически бяха една възможност, която вече не се реализира, тя е в миналото. Тоест тези песимистични сценарии за край на една епоха и липса на друга отдавна са в миналото и практически за пръв път от досегашното си развитие на Земята ние без катастрофа минаваме в новата епоха. Минахме още, ние сме на прага, вратата е отворена, прекрачили сме, но не сме влезли. Всяка говорена реч е всъщност лош превод на езика на Бог. Както ние сме негови деца, така и нашето слово, колкото и да е мощно, е всъщност отглас от истинската сила на Твореца, Твореца, който е и баща и майка, и практически неговия глас е мълчание. Защото ако се върнем към първите няколко реда на свещеното писание, което колкото и да е допълвано и профанизирано, Библията, класическия вид, там сътворението е запазило част от истинският образ и информация за началото. Началото е тъмнина. То е тъмнина, неподреденост и хаос. А едно нещо, в което е всичко, но което е нищо, като структура. В него всичко е чакащо да се роди, но е неродено. В този баща-майка, в това начално то, защото то няма и род, няма мъжко-женско, няма определеност, обособеност, идва вътрешният импулс да се създаде нещо извън него, извън то. Това е мъжката част на Твореца, взимането на решение и пращането на началния импулс. Автоматично се отделя и женската част, богинята майка, както я наричаме, и творението започва. Започва със словото, защото това взимане на решение, това намерение на бащата майка Творец, за сега да не го наричаме Бог, фактически инициира началото на сътворението. Началото на сътворението не е първо светлината, а е Словото. Вече от мълчанието като език на Бога, взимането на решение за създаване на структура, на творение, на Вселена, вече поражда Словото като движеща сила. И всъщност най-близко до тази първоначален звук или енергия е това, което наричаме Ом. Ааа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 аa
Счита се, че енергията и намерението на този първоначален звук са задвижили процеса на сътворението. Той има три елемента, както ги наричат трите свята, трите честоти на творението. И всъщност всичко от след това създадените от женската част на Твореца, богиня майка, тя почва да гради света. Не защото аудиторията сте дами, практически творението, сътворението е плод на богинята майка. Женската част на Твореца е създателката на творението. А това, което е божествена искрица, част от Твореца в нас, то няма също разделеност, то е и от двете части на Твореца, и мъжката и женската. Това, което се съдържа в тази фраза Ом Мани Падме Хум, което простичко на български означава славя бисерът, перлата, който е в центъра на лотоса, който е в средата на моето сърце. Което простичко означава славя искрицата на Бога или частицата на Бога, която е в мен и ме прави Негово дете, която е в центъра на сърцето ми. По-нататък ще кажем две думи. Сърцето не е само помпа, която помпи кръвта, всъщност то е най-мощният мозък, т.е. синхронична обединяваща сила в човешкото тяло и е много по-мощно от сърцето. Даже ако тръгнем в тая посока, азиатските философи и мистици и практици всъщност, определяйки сетивата, ние сме свикнали, че имаме пет нормални сетива. Зрение, слух, обоняние, осезание и така нататък. Шестото наше осезание е мисленето. Мисленето не е върховно качество на нашия мозък и на нашето тяло, а практически то е една аналитична и обединяваща способност да обединим себе си, възприемайки си, и да обединим това, което е около нас и връзката ни с него. Но то е качество, а не е върховна наша способност. На даден етап от нашето развитие, със и без чужда помощ, до някъде из чужда, фактически тази обединяваща сила на това сетива, професор академик Миронова преди две години публикува нещо, което цялата наука и всички така наречени политици си затварят очите за него. Света се промени точно между 2003 и 2013 година. Ако в 2012 Земята влезе в ново ниво на измерност, плътност, нека да е 4D, практически ние в момента се готвим да догоним Земята и част от уж неживите структури, най-вече кристалите и всичко, което наричаме камък. Всичко на този свят и на Земята има някаква степен на сетивност и на съзнателност. Нищо не е мъртво и несъзнателно, което е едно от нещата, които трябва да опитаме да осъзнаем и да променим мисленето си. Всъщност цялата промяна, която сега става, най-вече е до това да сменим гледната точка върху това, кои сме ние и какъв е света. Когато не си на 13 или 33 години, оттам нататък, особено от 40 нагоре, става много трудно да промениш всичко, което до тогава си приел, че това е да, това е не, това е истина, това не е. Практически, ние трябва да приемем, че тялото не сме ние. Тялото е наша много специална, създадена структура, в която ние като дреха и като костюм работим на Земята в трето измерния свят. Но ние сме вечни същества и сме като матрашките с поне 7 тела физическо. По-нататък представете си руската кукличка. По-голямото е аурното тяло, енергийното, след това ви е емоционалното тяло, след това е мисловното, менталното, имате
причинно и още две фини тела. Ние сме многоизмерни, ние присъстваме в различните етажи на създадения свят. Ние имаме в по-горните тела 12 нишки ДНК и практически сега започва тяхното активизиране, защото на даден етап тези 16 цивилизации, които са създали тялото и другите 2-3 наши тела, за да може нашия дух, истинския наш аз, нека да е виш аз, и след това душата, която е преходната ни част, с връзката с духа и с физическото тяло, практически на този етап тези, които са създали тела, и колкото си по-олегнал, възрастен, в смисъл, че имаш готови понятия, много трудно е да ги разрушиш или да приемиш коренно различната постановка. Но нещата са такива. И всъщност, ако погледнем, 2012-та човечеството не беше готово за навлизане в този нова епоха. И 2013-та януари тази група от същества, Крион, който работи със земния магнетизъм и съзнанието, това са като технически ангели, се оплакваше. Не ви казва, като човечество сте казали на Твореца, че не искате по този начин да навлизате в новата реалност. Едни, които са по-събудени, по-напред да вървят, напред, а другите да си чакат реда. Че искате като човечество, може и бавно, но всички заедно да вървите напред. И той взе, че се съгласи сега Твореца и ние сега сменяме целия сценарий. До 2013 беше всъщност подготовка на новата програма, така че човечеството да бъде изчакано да върви по-бавно, но по-напред заедно. 2014 този етап на изчакване го имаше, но вече започна променянето на космоса и променянето на Земята, специално 2015 година. И 2016 вече започна работа с човечеството, но по по-фин начин. Фактически това, което говорихме за бащата, майка, Бог, които се включват да създават Вселената и реално строителката на всичко, което наричаме Вселена, мироздание, космос, е богинята майка, женската част на Твореца. Реално, практически задвижването на човечеството обикновено става чрез така наречените духовни учители, аватари или същества, които в едно човешко тяло, съответно и подготвено, често пъти няколко поколения, така и с Христос е било, и с Йоан, защото те са били два варианта на това, кой ще е крайният носител на Божествената програма. Имате човека Йешуа Исус и имате Христовата програма, която подготвеното му тяло 3 години изпълнява. По същия начин, дали ще е Буда, дали ще е Конфуций, дали ще са други такива духовни водачи, поемат енергията на духа, а за мен духа е тази сила, която на живото, която е в творението, която има и мъжко-женските характеристики на единния цялостен Бог, практически тя досега влизаше в едно човешко тяло като учител. От 2016 година Духът Божий, нека да си го наречем, както си го зовем, слезе на земята без да търси някой в когото да се въплати. От 2016 година, вече 3 години и половина, Духът Божий броди свободно по земята и може да влезе във всеки един човек, бил той добър и лош, било то животно или друга същност на земята. Духът Божий броди на земята, между нас, и когато има нужда от даден човек, за да изпълни прехода към новия цикъл, към новата епоха, той влиза в него, задвижва това, което може и трябва да задвижи, излиза и продължава нататък. Духът Божий е сред нас на земята, свобода. Това е нещо, което
е много велико, но което пак чуде се защо. Поне 100 души има в света, които го знаят това нещо, но не са го ясно и хубаво казали. Така че имайте вяра в тази енергия или същност на Духа Божий. Може да го поканите и поздравите, когато той има нужда от вас или вие имате нужда от него, да бъдете съединени за даден етап. Това е една от нещата, които са много важни. Другото е, че 2017 година нумерологично е 2-1-3-7-10-1-0. Край на стария цикъл на подготовката и година първа. Но тя беше година първа, в която тези нови енергии и информации вече слезли на Слънцето в Земята, да почнат да задвижват хората. И всъщност следващите три години, включително и тази, 2018, 2019 и 2020, са трите начални години на епохата на Водолея. И тази година, за мое, как да кажа, не точно учудване, но аз астрологията да си призная, не я обичам особено, защото е твърде много факти. Много неща трябва да знаеш на Исус и много неща да изчисляваш, докато почнеш интуитивно да работиш с вече тази база данни. Но за мое най-голямо, как да кажа, до някъде срам, това, което в момента става на небето, е толкова мощно, че няма начин да не му се обърне внимание и да не се осмисли. Ще опитам на нивото, на което аз съм го осмислял практически, да ви го споделя. Реално, декември тази година, епохата, т.е. началният етап на епохата на Водолея започва. Трите основни планети, Юпитер, Сатурн, Плутон, са тези, които определят развитието на цялата Земя и цялото човечество. И реално те в момента са в много близки взаимоотношения и сменят цялата реалност на Земята и подготвят следващият етап на човечеството и на Земята. 200 години, които свършват тази година, тези три планети, Юпитер, Сатурн и Плутон, са се събирали и се движат заедно в така наречените знаци на Земята. Телец и другите два знака. Тази година, декември, Сатурн ще излезе от дома си, който е Козирог, за да влезе във Водолей, заедно с Плутон, заедно и с Юпитер. И практически 200 годишният цикъл на движение на тези планети заедно, влизайки, те вече ще влизат през 20 години, ще се събират в трите знака на въздуха. А Водолей, независимо, че има там жена или мъж, който излива живата вода, енергоинформационния поток от високите нива на творението, е въздушен знак. Практически ние влизаме в 200 годишния период на ерата на Водолея, който ще продължи вече и нататък. И освен това, че трябва да опитаме да променим начина си на мислене върху основни неща, които са ни казали, че са така, те се излизат малко по-различно. Другото е, че в момента света и ние сме като една мозайка, тези пъзали, къде децата се редят, за да създадат обща картинка. От всичките наши животи, защото ние сума животи живеем, за да събираме опит. Това училище, фактически един живот и един учебен час. Учите се как да обичате, учите се как да не лъжите, учите се как да опознавате себе си. И ако не научиш в този живот темата, за която си слязал, следващия живот продължава същата учебна програма, докато си научиш урок. Та, в този цикъл от животи, които сме сега, първо свърши тежката програма да, не, има, няма, черно-бяло и най-вече, че това, което
за да живееш и да напредваш, се предполага да си в недоимък, в страдание и в мъка. Слизайки на земята, началната програма е била много по-лека. Ние сме слезли на земята, за да се радваме, за да обичаме, да изпитваме удоволствие и да творим. Но по-нататък се е оказало, програмата по различни причини се е много по-сгъстила и е станала груба, но от 2-3 години, някъде от към 16-17, този тип начин на живот вече не е нужен и приключи като учебна програма на Земята. И всъщност тези космически учители, които опитват да ни помагат в прехода, казват, вие все още живеете по старите стандарти, не сте осъзнали, че новата програма вече е на лице и това връщане към възможността да живееш, да означава да се радваш, да ти е хубаво, да изпитваш удоволствие и евентуално да твориш, вече е много по-възможно и това е основният начин, по който би трябвало хората вече да съществуват. А естествено съпротивата на всички системи в момента е много голямо, защото тяхното време е приключило. Знаете, че всички извънземни същности официално към това, което е Галактически съвет, както се казва, на около 200 цивилизации, които и до някъде администрират прехода на Земята, те със специално съобщение обявиха на Галактическия съвет, че си тръгват. Т.е. дали ще са рептилии и всякакви същности, те като цялостни единици напуснаха Земята, но останаха хибридите им, няколко милиона човешки същества, които имат генетика и чужда, и човешка. Много е трудно те да бъдат установени, отделени или да не казвам унищожени. Така че в принцип, Земята вече е различна, колкото и ние да не го осъзнаваме. А не го осъзнаваме, защото тези, които невидими същности стоят над нас и ни помагат, установиха, че ние много неадекватно реагираме на новото. Или умираме от възторг, или умираме от страх. И колкото е по-мощно значимо промяната, толкова е направен декор, че ние да не усетим, че има нова реалност. И когато тя вече е факт, евентуално бавно и внимателно да ни я съобщят. Оказва се, че не сме готови да срещнем новото в цялата му истинност. Тази руска академик Миронов, всъщност 10 лаборатории в света от 2003 до 2013 са измервали на водорода. Водорода е едно електронче, дето се върти. Вътре има един протон в ядрото и това, което е неутрон. Най-простият химичен елемент. Оказва се, че ядрото на водорода, т.е. протона, е намаляло размера му с 4%, което е всъщност смяна на всичко около нас. Ние сме вода поне наполовина. Тази вода са две атомчета водород и един кислород. Т.е. водата в нас вече е различна, от което предполага, че ние сме различни, защото мозъка 70% е вода. Междузвездният газ, който е 4% от цялата маса на Вселената, е водород. Всичките 200 милиарда галактики, 200 милиарда, включително и нашата, имат горе-долу всяка галактика 200 милиарда звезди. Значи ние сме изучили 200 милиарда галактики, които имат всяка по 200 милиарда звезди. И ще паднете, това е 0,5% от масата на Вселената. Ние мислим, че сме узнали околния свят, това е толкова. Плюс 4% водород между всички тези слънца, звезди, мъглявини и галактики. Всичкото останало, 95,5% са две неща. Тъмна материя и тъмна енергия. Които са наречени така, защото учените не ги знаят какво са. Едното има маса, има тежест
и другото. Едното дърпа нещата към себе си, като гравитацията, а другите ги отблъсква. И всъщност аз за мен така съм си го създал като образ. Това са двете ръце на Бога, а всичките 200 милиарди галактики, този материален свят, който ние живеем и сме изучили с водорода около него, е като опитно поле, като едно глина, където двете ръце на Твореца, той си играе, за да си прави свои варианти на творението. Без омаловажаване на това, което е създадено на нас, но ние трябва да сме по-скромни в това, че знаем всичко и че можем всичко, защото все пак сме една малка частица от това. Носим Бога в себе си. Въклуш Толев казваше, че ние сме събожници, но още не сме станали божници. Но процесът е този, трябва да си повярваме. Значи второто, което Миронова казва, че това промяна на тухличката, от която е изграден материалния наш свят, практически променя всичко наоколо. Урана става по-късо живеещ, което значи атомни електроцентрали. Всички елементи от водорода нагоре, хелий до злато и трансуранови, си променят възможностите. Оказва се, че мозъка по друг начин работят известни центрове. Оказва се, че нашата галактика, както повечето в последните 10 години се разбра, в средата има черна дупка. Черната дупка не е коща за боклуци или гълтащо материята нещо, а че оттам, влизайки материята, тя излиза в друг свят или реалност и че най-важното нещо на една галактика е черната дупка в средата. Хубаво сега в средата на нашата галактика има така наречения магнетар. Нещо, което не е нито свръхнова звезда, не е нито черна дупка, а е нещо, което излъчва над червеното и под ултравиолетовото частотни вълни. И практически това, което в нашия мозък беше синьо петно, локус цирулеум, има същото излъчване и сега е активно, както това, което е в центъра на галактиката. И ако най-простичко се каже, до сега ние, човечеството, сме живели в блок, където вратите и прозорците са затворени. Това променене размера на света, на тухличката, на водорода, означава, че цялата материална вселена се е качила на по-високо ниво. В някакъв смисъл се е възнесла. И плътността на материята вече е по-малка, което значи е по-виш. Което на нас, образно казано, този блок, в който ние хората живеем, има отворени врати и прозорци, който може и се осмели да прекрачи, може да върви към новата реалност. А това, което наричаме възнесение, всъщност не е да се изкачи материалното ти тяло на друго място, а е да се разшири съзнанието. Да може да възприемаш другите светове или нива, или да може да възприемаш света и себе си, дори на триизмерно ниво, по-широк начин. Някой от нас, както знаете, съня не е състояние, в което не правиш нищо, а твоето по-финно тяло пътува на различни места и работи и живее. Фактически, това състояние на преминаване в други реалности, някои от нас го могат, но за късо време, така както стоим и се гледаме, част от вас съзнанието ви може да се окаже на пето ниво на плътност или измерение, но ние не сме готови и физически, и психически да стоим дълго време да възприемаме онази реалност. Лека по лека обаче ние възможността по-дълго време да наблюдаваме, за сега не да живеем на тези други етажи на творението, се увеличават. И както сега, ако имате пари и желание, може да пътувате на другия край на света, дали ще е Малдивите, дали ще е Борнео, дали ще е Бали, и да се върнете от дома си, всъщност нашия мозък се подготвя за това да живее и да работи на различни етажи на мирозданието. Първо да ги посещава, второ ако може да осъзнава какво вижда, а по-нататък и да работи. Чисто физически това състояние на събиране на себе си е много важно, защото още от дете живота ни удря по различни начини
и физическото тяло е наранено, емоционалното също. Но тези сериозни рани емоционални обикновено влизат в подсъзнанието. Като кошче за боклук и не знаете колко мъка, страх и въобще наранено аз има във вас, част от него е в мускулите. И затова всеки масаж е изключително важен или една сесия. Знаете, има това дишане и музика. Дали ще е 3-часово, дали 2-часово, са няколко такива методики, в които въздействието на вашето дишане и действието на музиката изхвърля част от травмите, от отрицателната енергия и емоции, които са складирани и в подсъзнание, и в мускулите. Така че, колкото можете, масажирайте и се грижете физически за тялото си. Вторият елемент е дишането. Дишането е възможно най-божествената функция, която ние имаме, колкото и да изглежда простичка. По принцип може да живеете 10 дни без храна. Поне. Знаете, такива затрупани по земетресения или които сами плуват из океана поне по 40 дни и ако няма кой да изядат около себе си, въобще ли не се хранят с дъжд, слънце. Вода може да карате 7 до 10 дни без вода, защото нашето тяло си произвежда вода по 800 мл всеки ден. Част от това, което са тластини, разграждайки се, фактически се отделя пак водород и кислород и тялото изгражда водата си, така че въобще ако не пиете, можете пак да карате и без вода. Имам предвид този тип постене или гладуване. Аз съм го правил по 3-4-5 дена без никакво ядене, но за мое учудване тялото ми реши, че не иска и вода, защото се чувствало много дискомфортно и практически само съм навлажнявал устните си по 1-2 глътки вода за цяло денонощие. И така към третия ден ти си леко хвърчаш над земята, изключително подредено и хубаво ти, но понеже бях в Либия, лекар и работех с 50-100 души на ден пациенти, бях принуден да спра, кога стана най-интересно. Но по принцип, ако правите някакъв тип гладуване, трябва първо да се споразумеете с тялото си, дали то е съгласно, а сега ще ви кажа начина да си влезете във връзка с тялото. Практически този тип поне 3 дена е много хубав, ако вие имате нужда от този тип неядене. Защото практически тези периоди на пауза, всъщност каквото е излишно в тялото ни, се изконсумира, каквото не е нормално. А ние, и най-чистата ни храна има някакъв тип я пестицид, я консервант, я подобрител, я нещо друго. И те, освен че убиват микроорганизмите, които са в червата ни, въобще ни интоксикират. Затова поне веднъж 2 годината е хубаво, какъвто си изберете от тези пробиотици, пребиотици, просто за да почистите тялото си. Имаме 7 метра черва. Практически в тях йогите казват, че може с месеци и години по извивките да има гниеща парченца храна. Така че хубаво е веднъж 2 годината да си направите 1 месечен курс с пробиотик. Аз харесвам на военно-медицинския лактофлор плюс, т.е. млечно-кисел бактерии с още 5 и с малко фибри растителни, но има още поне 2-3 български препарата и 5-6 чужди. Хубаво, ако не сте до сега го правили, точно в момента в пролетта е хубаво. Иначе по отношение на тези 40-дневни пости и църковните, на тая динамика на живота сега аз поне не бих бил готов да го направя, ако вие можете да го правите или искате. То си е практика, която векове наред е вървяла.
Иначе тези еднодневни постения на седмица, лично аз би ми било трудно да премина от нормалният цикъл на хранене на този другия. Имайте предвид, че енергията в нашето тяло през 2 часа минава от един меридиан в друг, насища един орган основен, сърце, черен дроб, мозък, минава към бъбреци, към панкреас и така нататък. Най-подложенят на ритмичност система е храносмилателната. На 3 часа тя е готова и иска да получи нещо. Дали ще е чаша чай, една бисквитка или един плод, но тази ритмичност на храносмилателната система е пазете много, защото тя поддържа ритмичността на цялото тяло и на енергията и на органите. Така че хубаво е до обед, поне към 10-11 нещичко да влезе в стомаха ви, между 12 и 3 също, дори да не е баш обед, към 5-6 също и нека вечерното хранене да не е посред нощите, да не е всичко, което през целия ден не сте яли, да влиза там. Ако се върнем пак към дишането, практически в азиатската религия и митология, навсякъде божествените същества са троица. Тоест, Творецът е един, но той има три лица, с които в материалния свят действа. Имате при нашата религия Бог Отец, Син, Свети Дух. Имате Брахма, Вишну и Шива. И така нататък. Навсякъде е троица. Ние сме троица. Ние сме тяло, душа и дух. И всъщност в момента, и ще ви обясня защо, в момента всичко, което е триединно, опита е да бъде максимално събрано. Или както нашите, защото в тези травми, които изпитваме, всеки един живот и през животите, нашата душа също е наранена. И в някакъв смисъл ние във всеки един живот, поне 10 травми, късат, чупят душата ни и тя губи парченца от себе си. В този период, в който сме сега, а ние сме стояли на опашка и сме се молили да слезем на земята в човешко тяло за този период. Това, че някои са забравили за какво искат да слезат и не могат да изпълнят програмата си, не означава, че някой е слязал случайно. Всички ние сме тук, защото сме го искали и сме се готвили за този период. Се оказва, че е по-сложно, отколкото когато си бил някъде на небето. Практически в момента ние трябва да съберем духа, душата и тялото си. Наранената ни душа да съберем парченцата й. Другата задача, когато този процес го започнем за нас, имаме да помогнем Земя, човечество, космос. Това трябва единство да се възстановим. И практически Бог Брахма, Богът Отец, Той създал Вселената по тяхно виждане. И как е създал? От това, което е Той като цялост, Той издишал света на хиляди частици, на милиарди частици. Като всяка частица, както знаем, държи искрица от него и оставил тези частици да действат, да се срещат, да се блъскат, да се събират, да се разделят. И когато цялата информация, опитност от издишания свят е завършила възможностите да се комбинират, той вдишва света отново. Има един период на пауза, защото и дишането, знаете, са 4 етапа. Вие вдишвате, задържате малко дъха си, издишвате, пак имате задържане и вдишвате. Тоест, между вдишването и издишването има по една пауза. Всъщност, Бог Брахма създава света по този начин. Той го издишва, на даден етап спира за малко, това спиране е точно в тези, да кажем, 1000 години, но сега е момента, в който Бог Брахма бавно, постепенно, ако 15 милиарда години е издишвал света, той сега започва да го вдишва. Ние сме в етапа, в който трябва да съберем себе си, да помогнем света да бъде събран
И фактически след не знам колко милиарда години, ако няма да е по-бързо, Бог Брахма да си прибере създадената реалност и след някаква пауза, която се нарича пралая, там на техния език, отново да издиша света. Та, дишането е най-божествената част, колкото да ви изглежда просто за човешкото тяло. И най-простият начин, дори да не сте овладяли йога дишанията, изчистващо кучешкото и така нататък, или там с задържане на вдишване, задръжка на издишване. В единия случай кислорода, който сте дишали, вие повече, давате тялото да го вдъхне. В другия случай качвате въглеродния двуокис. Та по същия начин има ефект стимулираш, макар че е наобратно стимулирането. Практически най-простото дишане, което е и медитация, тихичко, спокойно, легнали или седнали, за предпочитане с затворени очи, да наблюдавате как тялото ви диша. Не е нужно вие да командвате дишането. Оставате го тялото да диша, като му давате така установка да диша бавно и спокойно. И наблюдавате себе си как дишате. Тук стават три чудотворни неща. Първо, мозъка се фокусира върху процеса на дишане. Всичките мисли, какво ще направя след малко, къде бях вчера и така нататък. Фокусирането върху тялото ви, върху дишането, вкарва мозъка по-скоро в този алфа ритъм, медитативния, или по него доближава. От друга страна, вие фокусирате енергията върху себе си и това насочване на вниманието ви, на личността ви върху дишането, позволява максимална енергия и кислород да влезат във вас. 5-10 минути ви стигат. След няколко минути, като усетите, че мозъка ви изцяло се е фокусирал върху дишането, можете да се попитате себе си, дали не искате мъничко, като вдишате, лекичко да се удължи този период и след това да издишате. Или евентуално, като сте издишали, да задържите малко, да не вдишате веднага. Това е съвсем лека игра с тези паузи, може да се направи, но нямате представа колко успокоявате мозъка, освежавате го и колко тялото ви се преподрежда и изчиства. Така че това винаги, когато можете, давайте си тази мъничка пауза с дишането. За храненето го казахме. Сега най-важното е в момент, в тази реалност, която сме сега, е, че ние сме изгубили връзката с клетките си. Всяка клетка е живо същество като нас. Ако ние сме 7 милиарда грубо хора, всеки един от нас е като клетката в нашето тяло. Ние сме едно голямо човечество, което грубо погледнато от по-високи нива е едно. Нищо, че има отделен дом, отделни дрехи и така нататък. По същия начин клетките имат всичко, което имаме ние. Те имат мозък и сърце, което е ядрото. Имат храносмилателна, отделителна система, скамбрана, която е нашата кожа, с места, в които влизат хранителни вещества, има рецептори, както е нашата сетивност кожа. Те общуват помежду си с къси светлинни и звукови сигнали. Те са разумни, имат чувство за индивидуалност, за съзнание и собствен език. Поне този звуковия и светлинния. И ние сме ги отписали като живи същества, забравили сме, че те имат разумност и с тях може да се общува. И какво ви пука? Какво му било на петата на вашия крак или на малкото пръстче? Ние общуваме на ниво глава. Говоря. Вие слушате. Гледаме се. Мириши. Всичките сетива в общи линии ни са качени без осъзнанието на главата. Ние общуваме глава-глава. И тялото е като лека кола. Трябва да отидете някъде, отваряте, в
Включвате, движите се, тръшкате вратата и я забравяте. Гладни сте, едете. Правите си друго нещо в туалетната. Искате секс, правите го, приключвате. Тялото го използваме като някакъв нежива наша част, която ако страда, хубаво, грижим се. Иначе ако даде сигнал, че има нужда от нещо, даваме го и в обща линия общуваме на ниво глава. Време е да си възстановим връзка с клетките, защото те са страшно нужни за сегашния момент. Съвсем просто е като... Пак е така с медитативен елемент, но са четири неща, които аз преди 10 години осъзнах и ги въведох като моя медитация, но когато видях, че работи е правилно, на всяко вече събиране го предлагам на хората да си го направят и преди 3-4 години още 5-6 души в света стигнаха до същото. Това, което ще ви кажа, вие може да му създадете някакъв декор. Аз, когато го медитирах, беше като един от типа на Нотр Дам, един готически храм, където има простор, витражи, полумрак, тишина, пространство. И знаете, в католическите църкви всички богомолци си седят на столчета. Няма светая светих, има една естрада, където се качва този, който ще държи проповед, духовното лице. И аз си представих, че аз съм горе на естрадата, че съм нещо като... Всъщност ние сме като личности, управляващи това тяло. Ние сме Господа за това тяло и помислете си всяка клетка, както ние си питаме, ми за кого съм тука, всъщност нужен ли съм и какво правя и има ли някой, който да командва всичко. Той знае ли за мен? И когато осъзнах четири неща, които ги съобщих на тези клетки, които като малки, да кажем, светулки, си бяха седнали на местата в тая катедрала, аз им казах четири неща, които току-що бях осъзнал. Но импулса беше да им го съобщя. Знам, че ви има. Знам колко много работите. Много съм ви благодарен за това. И ви обичам независимо от всичко. Нямате представа какво се случи след това. Хиляди малки светлинки, както една светулка почва да излъчва светлина, тръгнаха от тези, нали, този декор, който аз съм създал от седалките. И това бяха светлинка на радост, че за тях знаят и за обич, че са обичани. Както едно дете или кученце, иска да го обичате и иска да е около вас. Изведнъж това се излъчи, но нямате представа колко е силно. Така че, ако искате, направете го езика, на който при всички случаи ще бъдете чути и разбрани. Но направете го не веднъж, 5-6 дена, седмица и от време на време си го повтаряйте. Първо, клетките да не решат, че вие повече пак сте изгубили интерес и второ, за да го напомняте на себе си. Знам, че ви има, знам колко много работите, благодарен съм ви и ви обичам. Отговора ще бъдете чути, ще бъдете разбрани, отговора ще го получите, дали вие ще го осъзнаете по някакъв начин, е вече въпрос точно по какъв начин ще възприемете отговора, но след една, две или три седмици ще усетите как тялото ви вече е различно. Това, което наричате вътрешен глас или интуиция, става много силно, по-силно и започва да ви казва, ама сега си седнал да ядеш, не искам да ям. Молите се, искам, например, хайвера, не туршия. Имаш среща след 2 часа, иди, защото е важно. След няколко дена може да ви очуди вътрешният глас, сигнал. Не ходи където си решил, защото няма полза за теб. Все едно, че част от вас, която до сега е спала, се събужда. Това сте вие, но сте нямали осъзнаването, че тя съществува. А тя почва да се грижи за вас, защото вие знаете за нея,
А вие сте важни, защото вие сте всичкото, в което е и тя, а в същото време се грижи и повечко за себе си. Дава сигнал от какво има нужда. И всичко, което правите за себе си, със себе си, дали ще гладувате или не, дали ще едете месо или не, когато създадете тази връзка с тялото си, а вие няма начин да не я усетите, ако е станало, вече оставяте, давате повече отговорност и доверие, ако вече сте го усетили, че заслужава тялото, то да ви казва частично от какво има нужда. Защото ние на ниво този ум, който, това е следващото, което ще ви кажа, как да мислите със сърцето, ние практически командваме тялото, какво сме решили тук отгоре, от щаб-квартирата, а не го питаме дали то му е нужно, дали е изгодно или не. Оставяте тялото да ви каже какво иска и какво не иска. После аз в YouTube имам там качено на Румен Стоилов към 35-40 видеа. Едното е петте ни мозъка. Трите мозъка са чисто материални. Този, в който досега вярвахме, сърцето. В щатите има от 15-20 години Институт за сърцето. Категорично, научно доказаха, че мозъка, мозъчни клетки има в сърцето горе-долу наполовина. Тоест сърцето също е мозък, а не е само мускул, който помпа. Скоро като сериозни научни изследвания излезе това за сърцето и за коремния мозък. Освен слънчев сплит, в дебелото черво има мозъчни възелчета или групировки, пак мозъчни клетки, които заедно с слънчевия сплит създават коремния мозък. И голяма част от сигналите как да работи тялото, какво да усещаме, как мозъка да излъчва тези вещества, серотонин и другите, на удоволствие, на внимание, на релакс или нали, да променя състоянието на мозъка, идват от тези два центъра. Практически сърцето е 100 пъти по-мощно от мозъка. Ако мозъка излъчва електромагнитно поле около 1 метър около себе си, сърцето има 10 метра до входната врата и нататък. И е 100 пъти по-мощно като поле. Практически основният мозък или координираща система на човека е било сърцето. По-нататък този тип сетиво, мисленето, някак си поема контрола и нещата се объркват. Затова най-простото, пак като медитация, представете си, ека пусни малко. Аз ви говоря нещо, вие реагирате на това, което ви казвам, т.е. то влиза в мозъка, вие по някакъв начин размишлявате над чутото и обикновено го пускате в околния свят. Представете си, че всичко, което влиза в главата ви, дали сте видяли хубав мъж или жена, красива кола или пък нужна табелка на магазин или каквото и да е друго, или сте, говорейки с някой, сте чули, всичко, което главата ви ражда като мисъл, как слиза сърцето ви. Представете си тялото някакво каналче, по което мисълта ви слиза. И от сърцето, след като пратите това, което сте измислили в мозъка там, то излиза във външния свят. Защото трудно ще е да си представите, че мозъка сам мисли, а той го прави. Но това, което идва в главата ви, без да се отказвате от това мозъка да мисли, да ви държи събрани в едно, всичко, което той създаде, да минава през сърцето и да излиза в околния свят. Главата ви е нещо много особено. Ние сме един голям айсберг. И ако най-сетне напиша книгата, която от вече поне 7-8 години ме карат да напиша, тя ще е с един голям айсберг. Ние сме айсберг и света е такъв. Айсберга какво е? Голяма ледена планина и вие гледате как плува. Голяма, величествена, хубава, ама това е една десет. Отдолу има още 9 десети под водата, които вие не виждате, но те
са част от това цяло. Света е такъв, както ви казах, ние едва сега почваме да го опознаваме и не смеем да си признаем колко малко сме опознали. Ние самите също сме така. Един айсберг, защото подсъзнанието е един сейф, в който всички боклуци и всички съкровища са под ключ и вие нямате ключа в момента, за да го отключите, да пустите съзнанието ви да разбере какво криете в себе си. От 100 сигнала, които идват в тялото ви, в главата ви, от тялото и от външния свят, има едно място като порта, таламус, където се филтрира какво да осъзнаете, какво не. От 100 сигнала, 10 влизат горе в съзнанието и вие, каквото сте видяли и чули, го осъзнавате. Другото влиза в това, което е подсъзнание, в мазето или в сейфа и край. Вие не знаете какво пазите в себе си, макар че е минало през главата ви, през сетивата. И то ще излезе, когато то реши, а нямате личния контрол. В момента тази нова енергия, много по-мощна, практически намалява строгостта на тази ключалка между подсъзнание и съзнание и възможността е повече неща. Хубави, старо знание и част от болките да излезе по повърхността, за да бъдат неутрализирани, а пък хубавото да бъде използвано. В момента става голямо опрощаване на кармата. Практически всичко, което... Знаете, света е едно огледало. Каквото му пратите, може да е много далеч, но има някакъв край тази материална вселена. И това, което сте пратили, радост, гняв, възторг или друго, добро или лошо, се сблъсква с края на света, на Вселената и се връща обратно към вас. Всичко, което сте излъчили, надежда или тъга, отчаяние или радост, се връща към вас. Ако сте ги пратили към някой, то пак се връща към вас. И затова е много унищожаващо гнева и омразата, защото реално вие унищожавате себе си. Така че дошъл е момента, в който много трябва да внимаваме какво мислим и какво усещаме. Всичко, което пращаме в околния свят, се връща обратно в момента все по-бързо и все по-силно. И шансът да, ако имате сериозна мечта или намерение, то да се материализира. Дали ще е бизнес, дали да ви заобича някой или вие да промените нещо в себе си, шансът то да стане по-леко и по-бързо е много голям. Но в същото време всичко негативно, което пратите, се връща много по-силно и много по-бързо също. И затова трябва, както мислим какво да облечем или какво да хапнем, трябва много да мислите, като ви дойде дадено емоция или мисъл, дали да я пуснете или да я приглушите и да си оставите да стои в вас. Така че дишането, наблюдавайте си как дишате. Второ, научете се да си представяте как това, което от главата ви се ражда, слиза в сърцето и излиза. Този филтър, таламуса, дето пуска в съзнанието 10 сигнала от 100, преди да ги пресее, праща на сърцето всичките сигнали. Сърцето получава това, което мозъка не може да осмисли и сърцето реагира 10 от секундата по-рано от мозък. И ако вие срещайки някой напълно непознат, изведнъж имате чувство, че го знаете или симпатия, или не може да гледате това, което е срещу вас, това е мисълта, реакцията на мозък, а не на съзнанието ви. Освен, че сърцето е по-тясно свързано с емоциите, нищо, че те се раждат в мозъка, има там една лимбична система с едни частички вътре. Там е частично и паметта. Една от видовите памет. Но независимо, че емоциите като структура се раждат в мозъка, те са вързани с сърцето. Та имаме три мозъка. Коремен, сърдечен, който е основния, и главов. Време е да ги синхронизираме главовия мозък с сърцето и най-вече да осъзнаем и да кажем на сърцето, както на клетките, че знаем, че то е най-важното.
че ние държим на него. Когато тялото ви отговори, клетките се свържат с вас, след като вие сте им дали сигнала, може при дадени проблеми вече да работите с тях. Боли ви рамото или коляното, пак им казвате: мили клетки, знам, че ви има, работите много, благодаря ви за това, което правите и ви обичам. Но клетки на коляното или на моето рамо, там имам болка от тук. Направете нужното, за да се оправи това, което имам като облака. Тоест, без да командвате и без да се молите, вие сте. Това е като директива от по-високо стоящ. Вие от рамките на господар или ръководещ това тяло, давате указания. Тоест, може да работите с проблемите си, да включите клетките в себе излекуването си. Всеки човек си има себе ремонтираща система, автореперативна. Обикновено е задръстена от бакуците, които едем, пием, от начина грешния, по който мислим и действаме. Тя трябва да е леко изчистена тая система и с един външен тласък, дали ще е слово, дали ще е музика, дали ще е лечител, лекар или някакво вещество, да я задвижите. Тялото може да се саморемонтира и при положение, че сте възстановили връзката с него, това ще стане по-лесно, това възстановяване. Като погледнем за изчистване, както сега. Днес е прекрасен ден, защото е начало. Защото месец втори е много специален. Да махнем там петлеви, всякакви празници, мъжки или не мъжки, но днес си е Трифон за Резана. Трифон за Резана си е по стария календар, фактически началото на новия живот. На силата, която се крие във всичко материално, на тази божествена искра. И практически аз го приемам като едно срещане с разцъфващия живот във всеки един от нас, в тялото му и с външния свят. За да завършим за няколко минути, фактически тези три години, 18, 19 и 20, са тестови години. Доколко всеки един човек се е разчупил, доколко се е посъбудил, може да е на един крак, с едно око, но доколко той е тръгнал да се промени, да реагира на променящия си свят, защото ние в момента Слънчевата система с всички планети наоколо и Земята и нас минават през място в нашата галактика в днешния път, което се нарича фотонен облак. Това е високо енергийно място, като микровълнова печка и без значение искаме или не, знаем или не, тя може да не изпече и изпържи на микровълнова печка, ако изложите пластмасова чиния, знаете какво ще се случи. Затова промените, които стават с нашето тяло, искаме или не, те си вървят, за да оцелеем. Същото е на ниво мислене. По принцип планетите, Земята, всичко по-малко живо според нас вече е влязло в това, което е пета плътност, най-вече кристалите. Тибет бях втори път 18-та година септември. Аз от Бразилия, от лечебното място на Жуао, там разкошни кристали. Най-хубавите кристали са от Латинска Америка, около Бразилия и в Бразилия. В момента Хималаите са дали невероятни кристали, пак планински кристал, толкова голям, но вътре в него са огнени нишки. Това е като духовният огън, а нали водата се счита, че е духовна светлина, която слизайки тук по-гъсто се е в тази форма. Практически духовният огън е слязал до земята и Хималаите почват да дават това на нас, което вече те са събрали кристалите в себе си. Тези три години, 2017 декември 21, това е рождения ден на българите, новата им година, нулевия ден, еднажден, едничкия ден, единствения ден. Счита се, че на България знака астрологичния е Козирог. Козирог е Земя, т.е. България е Земя и е в Козирог. Козирог, къщата на планетата, Козирог е на Сатурн. Сатурн се влезе в дома точно на нашия рожден ден на новата ни година, 2017-21 декември.
А това се, там го изчисли един астролог, че става веднъж на 10 600 години. Тоест това е като една голяма порта, която при 10 600 години, предполага се, че ние си идваме от Атлантида и сме тук към преди 12 000 години. Точно в този период ние вече сме оседнали на тая земя, която ти първа ще бъде важна за света и за нас, Балканите. Тогава се е отворила една голяма порта за нас, българите, които вече са си дошли на мястото. В момента се отваря още един път и ще се затвори тая порта декември тази година, на 20 декември. В тези три години всичко, което вие искате да изчистите от себе си, да се махне, което не ви трябва или искате да се промени, всичко ново, което мислите в себе, изграждане, в планове, в отношения с хора, може да стане по-лесно и по-бързо. Те три години са дар за света, но най-вече за България и за нас. Другото е, че в тези три години са тестове. Идват най-различни събития и неща, най-вече в света. Защото Сатурн е свързан с дисциплина, наказание и справедливост. Всичко, което е тайно, скрито, нечестно, нечисто, излиза на дневен план, на дневна светлина и бива по някакъв начин санкционирано. Всичко, което е чисто, правилно, справедливо, бива награждавано и се реализира по-лесно. Това са трите години, в които завършва материалната част на развитие на човечеството. Това е период от 200 години, в който тези две планети, Сатурн на дисциплината, реда и на наказание или поощрение, и в случая Плутон, което е подсъзнанието, дълбоките емоции, чувства или действия, и всичко, което е досега е било скрито или е било в подсъзнанието, излиза на повърхността и получава награда или наказание. В тези три години се реализират тези неща. И както виждате по света, започнаха да излизат едни нещица, които до сега като че ли трудно можеше да излязат. Нямам предвид непременно Бошков, защото човек български неща събираше в България. Но поначало почва тази тенденция на скритото и не съвсем честното да излиза отгоре. Така че това е едното. Другото, тези затъмнения слънчеви и лунни са като един прожектор, към който към Земята слиза енергия или информация, която променя нещата. Или изчиства сенките и мрачното, негативното, или поощрява позитивното, или и дава новата програма. Но в случая най-важното беше 26 декември. Онова пръстеновидно затъмнение на Слънцето. И сега на 10 януари беше лунното затъмнение. Но най-вече тогава в този козирог, където се стои Сатурн в къщата, влезе и Плутон. И фактически започна този период на изчистването на материалния свят. Фактически 200 години тези две планети по за 20 години се събират в един знак за известен период от време, но за тези 200 години тези три знака са от една характеристика като елемент. До сега са материални знаци. От декември 2020 Сатурн излиза от Козирог и влиза в Водолей, след него и Плутон и Юпитер, който сега пък влиза след няколко дни в Козирог. Това са мощните големи планети. Юпитер дава царственост, широта, размах, поддържа това, което е правилно и трябва да дойде новото. Плутон всичко гнило и негативно го изхвърля и вади на повърхността и дава възможност да влезе новото. Сатурн, както ви казах, вади кармичните неща и ги изчиства. В смисъл, всеки един от вас трябва да е наясно, че през всички животи, които е натрупал и в този, до този момент, нещата са опростени. Ако опростени в смисъл неутрализирани,
Не говорим за прошка и за грешка, защото знаете, това понятие, че хората още като се родят са грешници, имат да плащат нещо, което реално не са извършили. И ако има родова. Това и да е родова, това се неутрализира от самите енергии. Но от днескашния ден, например, това, което правите, продължава да си получава оценката. Въпросът е, че ние нямаме тежест, която носим с поколенията и със своите животи. В момента е максимално облегчено. Ако е толкова тежко това, което има тежи на вас, вместо да умрете три пъти, може да си изкълчите крака. Може да получите някаква пневмония. Тоест, има някакъв тип компенсация, но тя е минимална на фона на общата. И всъщност всичките обикаляния по света и всичките напускания на родни места са заради това. Има нещо като духовна виртуална банка. Във всеки един живот вие сте били навсякъде по света, един път в мъжко, един път в женско тяло. И практически вие в дадения живот, на даденото място сте натрупали или дълг от тази виртуална банка, да речем 1 милион, или обратно сте натрупали позитив, изработена позитивна, нека да е карма, която стои там на блок. Всичките пътувания като туризъм по света или излизане да се преселиш, да работиш и живееш другаде, е да си прибереш всичко, което си натрупал, като духовен актив в дадено място и даден живот и да си платиш всичко, което има. По този начин може да ти откраднат кредитна карта, да ти задигнат 100 евро, да си изгубиш чантата, но няма да ти се случи нещо изключително тежко и болезнено. Това също върви като момент. Ами, в общи линии мисля, че завършвайки това е, практически ние от 200 годишния период на материалното, значи сега е и 19-20 година, целият минал век, по-минали, от 1719 до сега е периода на материалност, в който се разви индустриална цивилизация, в която човечеството мина от стария начин на живот в новия. Самолети, пък фотографии, пък телевизия и така нататък. Всичкото ново и в момента част от духовния свят е долу в нашата реалност, колкото и да изглежда недопригладен, интернет и виртуалните връзки. Той невидим свят вече е тук. Сега, че една част е умърсен, че една част не можем да работим с него, но този тип свързаност в невидимото, те връзки, които имаме помежду си, вече се доказват, че ние можем да се свързваме и се свързваме помежду си. През разстоянието, без наличие на някакъв материален проводник. Защото невидимия свят си го има и ни свързва. Та, реално тази година, от март нататък, това, което наричат ретроградно движение на планетите, връщане назад, ще е потъване в пълна материалност от март до към септември, така че всичко, което има като дълбока орън на една нива, нали, по принцип практиката, една земя, ако 10 години я оресиш, сееш, да оставиш 2-3 години да си почини. След което с дълбока орън подготвяш наново да се сее. В момента цялата плътна материалност се изчиства, се обръща, каквото сте ценно подготвили или изградили, се дава възможност да израсте, да избуи, да излезе в околния свят. Всичко, което в себе си имате да правите, трябва да се подготвя честно, упорито, с последователност, но без особен хъс. Най-важното сега е първо да намалите максимално чувството за страх, да не му позволите да ви управлява, да следите какво излъчвате като емоция и мисъл и основното да се радвате на всичко, което идва. Най-маничкото във всеки един ден. Дали ще е чаша хубав чай, дали ще е слънцето, което или усмивката на някоя насреща. Радвайте се на всичко хубаво, колкото и да е дребно и не забравяйте да го забележите. Другото, понеже ние сме същества, които живеят даром в добрия смисъл.
родили сте се от две клетки, които двама души са решили да се съберат тези две клетки. След това са ви хранили като бебе, след това училище, някакво общество ви е подредило. Вие дишате въздух, който нито плащате, нито произвеждате. Грее ви слънце и се храните от неща, които това слънце е създало да израснат. И ако осъзнаете, че това идва от някъде, някой го произвежда, идва до някъде чувството ми. Не е ли хубаво аз да дам нещо като дар, но това, което ми се дава на мен даром? Не може да създадете слънце, нито въздух, нито вода, нито живот, нито обич. Може да я дарите, но не я създавате вие. Значи единственото, което е в нашите ръце, е благодарността за всичко, което идва към нас. Това, което излиза от нас, може да бъде благодарност на този, който го е създал всичко това и който го прави достъпно на нас. Така че опитайте се чувството за благодарност, ако досега го нямате, да го оставите вечно готов. Чувството за радост и за благодарност. Практически има една приказка, че най-простата медитация е една усмивка. А най-простата молитва е една благодарност. Така че с благодарност за това, че бяхме заедно, мисля да приключим. Нова благодарност, която е към същото щати. Отново доказа, че си човек на думата и си човек, който отстояваш това, което говориш. Благодаря.